Здравейте, уважаеми зрители! Това е Поглед и инфо. Вече знаете, аз съм Зорница Илиева. И искам да споделя с вас а, един въпрос, за, на който не се обръщат, бих казала, достатъчно внимание у нас. И става въпрос за а, възможността да се допусне нов разкол сред Българската православна църква и нашата общност. Признаците за това са на лице. И никой от нашите управляващи, дори и служебни, не намира за необходимо да обясни или да вземе отношение, а тъй като самия Свети Синод в момента е заед с дела, с подготовката за избор на нов патриарх, с това, което се случва в Сливенската митрополия, някакси тази тема не се обсъжда става въпрос гласно, може би в самия Свети Синод има коментари по темата. За какво става въпрос? Спомняте си, че при погребението на а, патриарха Неофит, изведнъж се появи в катедралата Свети Александър Невски а, селенския патриарх Вартумей, който доведе със себе си представител на непризнатата от Българската православна църква, а православна църква на Украина. Вартоломей, с този томос, който даде на разколниците в Украинската православна църква, която е под егидата на Московската патриаршия, явно продължава своите дела за разединение на православния свят и довеждайки без съгласието знанието и поканата на Българската православна църква на погребението на нашия патриарх Неофит, представител на тази Православна църква на Украина, той всъщност извърши едно дело, което говори за нов сценарий за разединение сред нашите църковни деятели. Защо го казвам? В тази в проповедта, която той имаше в Свети Александър Невски, той не само си позволи да говори на гръцки, нещо недопустимо, сред нашата църковна общност и недопустимо от а, нашия свети Синод, пък и в миналото и днес, и сега, в същото време, а, за да не се допусне съслужение по този начин с представител на един непоканен, но присъстващ представител на от новосъздадената с благословията на Вартоумей, православна църква на Украина представител, той си позволи да влезе в алтара на Александър Невски по време на... Нарочно изпадвам в такива подробности, за да ви обясна стъпките, по които се тръгва към едно деяние, което а, би застрашило единението на нашата а, православна църква. Първо в България, а после в православния свят. Значи, Благодарение на ропота и възгласите на присъстващите миряни, които са в храма св. Александър Невски, не беше допуснат предстоя в алтара на този украински представител и той си позволи, да влезат там, след като нашите епископи и митрополити напуснаха свети Александър Невски за да участват в шествието след ковчега на патриарх Неофит, което пък му даде основание в едно интервю от 5 май пред Свобода, Радио Свобода, да твърди, че де-факто Българската православна църква е Признава съществуването на Православната църква на Украина, на тази, която е разколническа, за което няма решение на нашия свети синод и което беше твърдо отстоявана от патриарх Неофит. Сега какви са последиците? На 19 май, в неделя, в Истанбул, в един манастир балакла се казва, Четирима наши митрополити, заедно с двама епископи, са участвали в едно съслужение с представители точно на тази православна църква на Украина под егидата на Вселенския патриарх Вартоломей. Съгласие на светия синот за такова деяние не е, изва... не е дадено. Митрополит Николай, заедно с Старозагорския митрополит, с Видинския Яков, с епископ Сиони, с епископ, не епископ, мисля, че Смолянски, са участвали в такова съслужение с представител на непризната от нашия Свети Синод църква. Какво говори това? Че има разколи в светия Синод. Става въпрос за митрополит Николай, който в качеството си на такъв виден наш представител на, на митрополитите и член, разбира се, на светия Синод имаше така претенциите, че може да бъде кандидат за мястото на патриарх след а, патриарх Неофит, но беше принуден да се откаже, поред такива, да се откаже. Но което не значи, че е окончателно оттеглил желанието си или, или възможността да стане следващия патриарх, но с това действие, което извършва в момента в противоречие с решенията на светия синод, още повече, че Вартомей си позволи по време на а, с, а, своето а, така, слово, което произнесе в а, Александър Невски, да опрекне, а, знаете ли, по време на погребение на а, нали, Молебен, в, а, който се изнася във връзка със смъртта на патриарха ни, той го опреква за неучастие в събора, който е в Крит, за това, че не е наложил признаването на отцепническата украинска, т.е. православна църква на Украина. Представяте ли си какво, какъв натиск или както се изразиха някои от редовите амиряни в а, храма Свети Александър Невски? Това не е само е натиск, това е дебелочие. Нашите а, отци, които са там присъстващи, които не са били уведомени, са били принудени, предполагам от съответните власти, да преглътнат а, това деяние. Въпрос е, светия синод сега ще преглътни ли това действие, което са извършили тези наши митрополити? Епископи, а, които съвсем не са случайни, които не, не бих казала, че нямат необходимите качества, дори да, бъда, да станат патриарси, но защо извършват действия под егидата на а, патриарх Вартоломей в противоречие с решенията на Светия Синод, Това значи ще дадат възможност за нов разкол в Българската православна църква в услуга на чии сили. Те, те при всички случаи са чужди. Говорим за този Вартоломей, който е предвижда и е поканил папата да присъства следващата 25-та година на посещение в. А, Турция във връзка с църговно събитие от 325 година, което се е случило. Т.е. намира се някакъв наистина важен, но все пак повод, който е толкова далече в историята, за да могат да се осъществят тези контакти, които не се които се толерират и от Ватикана. Отдавна и Ватикана, и Вартоломеет работят в една посока. Стесняване влиянието на православието, на православния ни свят, по този начин елиминиране на влиянието на московската или руската патриаршия и по този начин а, разделение в православната свята. Когато има такова разделение вътре в тази общност, това раз, разтърсва устоите на самите държави. И това е стара политика. Намесата на а, сили съответни в а, м, религиозните дела е много често срещано оръжие, което се използва от съответни заинтересовани страни, специални служби и сили за разнобой и а, вътрешно разединение и съответно. Създаване на условия за унищожаване на силата, мощта на религиозните общности. А вие много добре знаете, че в православния ни свят, където, а, примерно, вече имаме примера на гръцката а, църква, която под натиск част от нейните архиереи признаха съществуването на тази православна църква на Украина и предизвикаха гнева на верните служители на православната църква на Гърция. Т.е. получи се едно сътресение, което благодарение на светските власти бе потушено. Но това създава чувство на несигурност. Това създава, аз вече няколко пъти го споменава, разнобой, разединение в обществото. Това вече сме го преживяли в нашата българска православна църква и всякакви опити от тук на там, да ни се налага под чужда воля, изпълнение на такива задачи, използвайки съответни лица за влияние, ще доведе наистина, ако не се предприемат съответни действия, до поредно падение на православната ни църква, на светия ни синод. И, и, и въпреки всичко, както винаги, предателството идва отвътре. Примерно в Селенската патриаршия или както се казва Константинополската патриаршия работи и един ничев, който е архирей от българското православна общност и който е бил изгонен от нашия свети синод за недостойни дела. Този човек, който е предал архивите на, наш, на наши митрополити и патриарси, който е занесъл на. Константинополската патриаршия, а, исторически документи, които са наши, бълка в интерес на България, той е предал нашите интереси в името да работи, е. в полза на, на Константинополската патриаршия, т.е. на чужди сили. И той също присъства на това а, с, с, с дру... тези деяния, които са извършили нашите митрополити в Истанбул. Много тъжно, че в момент, когато нашия Свети Синод и цялата ни църква е изправена а, пред избори не само за Сливенски митрополит, но и за следващ патриарх, който трябва да бъде един достоен, а, достолепен, а, верен на идеалите на нашето православие и на интересите на държавата ни, сега се налага да се справя с а, създаването на нов конфликт. И исках точно по този повод да обърна внимание и да ви запозная с тази ситуация, защото на нея не и се дава гласност. Какви сили се използват, за да се потискат тези събития, да не се така довеждат до знанието на нашето общество. Това вече е друга тема. Редовите български граждани, мислещите български граждани, те сами могат да се ориентират. Надявам се, че Светия Синод ще успее да се справи и с тази ситуация и да излезе достойно от това, което си позволяват част от нашите митрополити да вършат без знанието и съответно благословията на църковните ни деятели в Синодалната палата. Благодаря ви за вниманието и дано не се налага да взимам отношения по такива въпроси, защото те са наистина болезнени за цялото ни общество и за нашето православие.